Само какво е заболяването? Какво е МС? Да. Добре. Прекъснат се Да. връзката от горе надолу. Добре. За тази опция, която да свивате. Ясно. Сега, ФЕС, казахме, функционално електромускулен стимулатор. Тънкият момент тук е електро. Това означава, че работи на ток. Всички вие, които сте ходили в болница, са ви правили някакъв вид електротерапия. При правенето на електротерапия най-важният фактор е водата. Нали, ако си спомняте, те слагат едни електроди в едни мокри... Връскането на защо? Също. Да, да бъдат на гол. Да няма достъп. По принцип не е необходимо да... Това е малко... От другите електринки аз ползвам също и се отлепят бързо. Сега, тук предимството на това нещо е, че не се отлепва. Добре. Да, хубавото е, че е направено така. Много е видно електринки. Сега, ето го самият електростимулатор. Това са електроди. Тъй като е функционален, идеята му е да се постави така, че пациентът или не пациент, човекът, който го ползва, да си го ползва в ежедневието и да бъде максимално удобен. Сега, като рехабилитатор, аз го ползвам и в професионалната си практика. Как го ползвам в професионалната си практика? При пациенти с гръбначно-мозъчни травми, когато сигналите от кръста надолу не работят. Хората изобщо не могат да се движат ръката, т.е. те са в много по-тежко стояно гръжа. Част от рехабилитацията е поставена на така наречената на пътека. Може би сте чули за локомат. Ако локомата раздвижва механично краката и човек имитира ходене, в системата, която прилагам, се случва същото нещо, но активно. Тоест пациентът се поставя в една среда, в която е изправен на пътека, но той се опитва сам да ходи. Като това, което поставяме на двата крака, поставям два ФЕС стимулатора и вече стимулаторите подават сигнали на краката. Така, сега тук имаме два режима на работа. Един режим е рехабилитационен режим на работа. Рехабилитационният режим на работа работи, когато сме в кабинета по рехабилитация. Или когато искаме да се подготвим първоначално да работим с урена. Да свикнем с нея. Първите 1-2-3 седмици е хубаво, освен режимът на ходене, да се работи така наречен пасивен режим, който е рехабилитационен режим. Значи, неизменна част от ФЕС устройството или от системата за ходене е самото устройство за ходенето, което стане кръка, и дистанционното. Към дистанционното има специална връзка, то стои винаги с ползвателя. Тоест, то стои тук. Ние препоръчваме да стои на врата, да не е в джобчето, защото ще хвърляте някъде якито и... На врата. Да. Сега, ето ги двата режима. Режим пасивен, режим ходен. На режим пасивен пускаме. И сега ще усетиш това. Режим, когато този ток е достатъчно силен, точно. Добре, силен. Сега че задвижва. Добре. Става силен. Но е поносим, не е поносим. Поносим. Добре. Тук вече. Още е поносим. Боли. Боли. Сега, много важно нещо, което го казвам на всички пациенти. Моля ви се, много ви се моля, не гледайте милиамперите, защото кожната проводимост на човека е различна във всеки един ден. Един ден може да е 18 милиампера да го усещате като болезнено, като силно, друг ден може и на 30 да не го усещате. Така, сега. Да. Айде пак да видим сега. Искам вече да отпуснеш кръвта. Пусни. Тази път го усещаш. Усещаш ли? Аз го виждам, че го... В смисъл, виждам реакцията. Силно? Тук силно повече, да. Долу не е още. Ти долу усещаш само движение, но усещаш. Да. Горе беше силно. Само че искам да пуснеш какво. Да. Силно като неприятно усещане. В момента почва да се търпи. Да, окей, имате смисъл. Да. Сега истината е, че токът, който се пуска, ако никога не ти е прилаган или отдавна годините, ще ти е неприятно. С времето се свиква. Тъй като това...
Добре, окей. Аз вече усещам. Да, тук вече Стабилно го усещам. засилено. Да. И се усещам. Точно е това движение. Да. Може ли малко може да? Да. Виждаме ли движението? Това вече го прави Да. машината. Да. Сега, търпимо ли? Добре. Мога ли да бъдеш осъщено? Да пробвам. Още стане, не си изтриви ръка. Това, което виждаме, че Аз не мога да го изкривя, ще го изтривиш на да, това, което виждаме, че мускулът също работи. Да. Да. Този мускул, който го търсиме, той работи. Сега, на 23 мА ти е сравнително в момента окей, чувствителен си, имаме движение, изключваме го, пускаме го на режим ходене. Добре. Да става. Да. Така. Пак ще го усещаш лекичко. Да. Усещаш го? Да. Силно? Опа. Няма го, нали? Я да видим как ще ходиш. Усещаш ли го? Какво го усещам, че? Това направо. Силно ли? Силно. Изправям още. В смисъл да го махна? Не, в смисъл да мога да го... Трябва да очаквам свивка в кръка ли как? Значи трябва да усещаш ето това движение. Това движение. Добре. Да, в смисъл. А не коляно. Не, коляно не. Аз чакам и коляното даже. Не, коляното няма как. Да. Да, значи тук основно усещаме движението в глезена става. Отдигането гледа да се завия в земята. Да. Айде, 20 секунди. Случва ли се? Случва се. Яна, към мен хубаво. Оп. Сам кръка се дига нагоре да се завия. Да. За съжаление не може да свие коляното, защото няма Аз как. мислех, че и коляното ще свие. За съжаление няма. За да се свие коляното, да трябва да е над коляното, но там вече става много сложно. Точно. Да. Тук основният проблем е следния. Когато имаме препятствие, да не се спъне. Тук това, което ще се случи е вдигане на пръста нагоре. Справя? Да, не, не съм. Не, има дадено движение. Казахме, че това е действа на принципа на жироскоп. Тоест, само когато ходиш, само тогава. Да. Има ли, усещаш ли го като движение? Нещо, да. Дигат ли се пръстите? Дигат се. Пръстите се дигат. Добре, да сложим още нагоре. Сериозно казвам, не може да сложим още нагоре и да е цялата разлика. Сега, проблемът е следния. Ако искаш да седнеш до десни, защо не можеш да го сложим отгоре? Да. Защото като казваш, че ако това го сложим горе, пък ще се свием коляно. Не. Няма ли се? Не. Така. Разказвам, защото наистина това ми е страст. При пациентите, които са с прекъснати гръбначен стълб на ниво торакален дял, при тях се получава също, което и той го има, с невъзможност за сгъване на коляното. Само че за да се сгъне коляното, мускулите, които инервират, са отдолу. И е голям брой мускули. И много нерви. Нервите, които участват за сгъването на кръка, са много по-голям брой нерви, отколкото за сгъването за изпъването на глезането. Това нещо може да се случи на ниво гръбначен стълб. В момента се прави такова нещо. Обаче, за съжаление, все още е в един режим, в който е експериментален. Сега чували сте за Илон Мъск и за неговите проекти. Истината е, че част от това, което се прави в момента е в тази насока. Да се сложи един имплант гръбначен стълб, който да управлява всичките нервни мускули на долния край. Миналата година в специален Nature, едно от най-силните списания в областта на науката, беше направена последната публикация, в която доказаха, че с въпросната стимулация пациенти, които са с напълно прекъснат гръбначен стълб, възвръщат движение на крайниците. Истината е, че това, което беше всъщност като откритие, е, че чрез въпросният имплант и въпросният фес стимулация, при достатъчно продължително време, хората възвръщат движението, дори и при изключено устройство. Тоест имат някаква памет. Да. Всъщност това беше лично за мен най-голямото откритие на века. Защото до сега при прекъснат гръбначен стълб МС работи на същото място. При прекъснат гръбначен стълб нямаше как да, по никакъв начин учените не можеха да възвърнат движението на долната крайница, не можеха да съединят нервите. Това, което направиха миналата година с списание Nature,
не с публикацията в спасение меча, те са швейцарска и американска група с въпросният им план, с продължително стимулиране на краниците, но много таргетирано стимулиране, възвръщат движение. Пациенти, които имат невъзможност за вдигане на глезена, е първата стъпка. И ако при гръбначно-мозъчните травми имаме такъв напредък, това нищо не означава, че това устройство по същия начин, достатъчно дълго употреба, може да възвърне дорезифлексията на кръка. Но това е плюса, че това нещо е персонално. И това, което препоръчвам при всички пациенти, които вземат това устройство, е да не го ползват 2 часа на ден или 1 час на ден. То трябва да се ползва постоянно. Какво означава обаче постоянно ползване при човек, който е ходен? Много ходен. Ако до вчера не сте ходили, с това трябва да почнете да ходите повече. Въпроси? Разбира се. Аз сега вече мога да... Да тичаш. Тичаш ли? За мен е много важно това пак, което казвам. Както е казал старият приятел Мечо, колкото повече, толкова повече. Много е важно при взимането на това устройство, дали ще си го купите на свободна практика, дали ще си го вземете от социалните, дали някой ще ви го подари, то да се използва. Това е най-ценното нещо. Не е да стои в някакъв шкаф вкъщи и да казваме, ама аз сега не мога да излизам, ще излизам само 10 минути на ден. Рехабилитацията на хората, възстановяването, тренировката на хората с множествена склероза преминава през зала, през тренировки. Дали зала фитнес, дали ще излизате на разходки в парк. Просто трябва да водите един по-активен начин на живот от останалите хора. Правилно ли си изразих? С кой крак? Ляво 10 леви. Добре. О, има. Давай, слагай на леви. Ще тичаме заедно. Айде. Само че трябва да... Защото иначе ако беше на 10, трябваше да сваля моето. Да. Чай да видим как ще стигне. Така, като гледам, ще стигне. Нещо, което е притеснено, че така ще се много. Сега в момента не го мисля да го замятам. Да. Това е Имайте предвид. Е така вече отива нагоре. Макар и да не се свива, обаче отива нагоре. Имайте предвид, че колко повече ходите, толкова повече ще се върнете към стартната ходка и няма да го мислите. Нике, ти ще проходиш, бе. Виж малко и голямото мръдна. Голямото мръдна. Ама почва леко да мърда и то се вижда. Видимо мърда. Голямото е лошо да усеща. Сега, кога работи устройството? Когато е зелен, когато мига зелено. Тогава спрели да мига зелено, а свети само зелено, тогава се конектно. Когато свети жълто, тогава... Сега в момента не го мисля, че ще се заби. Сега пускаме го първо на режим ходене, на режим тренировъчен режим. До сега да бях спрял. Сега вече да бях спрял. Ако бях без това нещо, до сега да бях спрял. Опитвам се така. Аз когато забавям, искам да сгъда и голямо. Тук малко по малко го разрешавам. Търпим. Не, почна. И тук в момента организма ми не усеща умора. Няма умора по него. Искам да... Това време се боля, без да се умори. Именно. Иначе до сега ще да седне.
А долу не го забелязвам, че го дигам, а ви го забелязвате. Сигурно го забелязвате, че го дигам долу. Аз си гледам долу. Труда ли? Аз не го чувам. Сега вече почва да Внимавай, високо стъпало. Внимавай. Всеки ден може да е различно. Усещаш ли? Колкото повече го прави, толкова повече релаксира, защото мозъкът ще се върне на ново. Усещаш ли? Да, усещам го, но не усещам дали има. Този може да вдигна и така. Да. Това ще е тук. Това вдигам, това и това вдигам. Да. И ток. Ти почне бързо да върши, Боги. Техен въпрос е, че аз го вдигам от тук и го премествам по принцип. Да. Сега успея да го премествам както трябва. Сега, ти водиш активен начин, защото да. Според мен това нещо трябва да е нон-стоп. Нон-стоп. И колкото повече ходиш, толкова повече ще активираш мускул, който е засегнат. Сега аз прекалено много мисля в момента. Не го мисли. Да, но не го прави. Не го мисли. Нещо виждате ли липсва ли? Аз не мога да виждам. Има ли нещо? Сега. Усеща се, разбира се. После вижда как се свиваш коляна, Сега, тук е друг момент. Това е ток. Малко или много, дори и в твоя случай. Когато организма усети ток, естествена реакция е да свие. Значи имаме движение, това движение, което естествено се получава. Лека по лека, постепенно. Да, ти ще ходи, ако искаш, ще го увеличавай, колкото ти е търпимо, ако искаш гони горната граница. Дали ще почне това, просто дали ще почне да говоря, дали ще бъде Да. Сега изгледам горе в момента. Да. Отива нагоре тока. Да. Почва да свие коляното. Само, че моля се завъртиш, за да видя. Много добре се получи. Желаеш за ръка? Айде, Юли. Айде, Юли. И 2 минутки за ръката, 5 минутки за ръката ще отделиме. Искам да разкажа за другите устройства, защото в тях съм влюбен. И за тях да ви разкажа. Аз мога да продължам да го. Той се не ще да Само единствено ще помоля. Само ще помоля малко да сме по-тихички, за да може да ме чувате. Сега, устройството за ръка, както каза Калуян, то е предназначено по-скоро за мен, отколкото за вас. Аз съм много съгласен с него. За мен като рехабилитатор. Сега, това устройство, лично според мен е извънземно. Защо? Защото то, освен рехабилитационно устройство, персонално за всеки един човек, с много широки функции, е и диагностичен уред. Това нещо е така наречен ЕМГ, електромускулография. Тоест дава обратна връзка дали има сигнал в ръката. Даваме ръката сега. Аз лично съм голям фен. Така, проблемът на устройството, който аз лично считам като проблем, е, че е желателно да имате и таблет. Сега, може да се ползва и без таблет, но пълната функционалност на уреда се отключва, когато човек има таблет, то не къв да е таблет, трябва да е Apple. Да.
И сега, функционалността на уреда какъв? Освен, че пуска ток да направи това движение, като тренировъчно движение. Но като тренировъчно движение има и тази функция. Тази функция, в една от функциите на апарата има подпомагане на това движение. Примерно, при взимане на чаша, ако примерно няма сила, човекът и не може да я вземе. Тъй като вътре също е с жироскоп. Не само с жироскоп, но и заради функцията си на ЕМГ, в момента в който усети сигнала, електромускулния сигнал, той може да го увеличи. И тогава всъщност пуска ток, изтяга ръката, докато човекът пие от чашата. Затова и като персонално устройство е супер, и като терапевтично устройство пак е много добро. Явно сме ръката се на мен. Усещаш ли толкова? Но ли движение на ръката? Носимо ли? Да. Сега ще кажете какво ни дава това движение. Това движение ни дава много неща. Дава ни от една страна тренировка на самите екстензори в кинестала, флексори в пръстите, но и ни дава сигнал до каква степен човекът контролира сигналите в ръката. И сега, това, което аз най-много си трябва да променим езика после. Няма значение. Да. Учим по няколко години, ама не бях много добър. И сега. Дайте да видим функцията електромиография. Сега, това, което искам от тебе да се опиташ да дигнеш нация, че ти можеш да контролираш мускулите в ръката. Сега, пак ще го изиграем. Давай нагоре. Отпускаш. Това е ЕМГ. Ако някога сте се чудили какво прави ЕМГ-то, ЕМГ-то улавя сигналите, които изпраща човекът към мускулите и ги дава в графична среда. Това има в момента. И сега, понеже това има въпросният уред, имаме и така наречените игри, с които ние можем да играем, за да се тренира мускулите. И сега, само ще трябва да четем какво пише. Тя се пъти нагоре. Опусни. Ето, посещаш сигнал. Това нещо и всичко останало е веригата отзаде. С това нещо хора, които живеят в къщи, апартаменти, блокове, стават независими и могат да слязат и да се разходят в градската си среда. Моля ви се, ако видите човек в инвалидна количка, ако познавате такъв човек, който е в инвалидна количка, кажете им, че съществува това нещо, с което блокове, къщи, първи, втори, трети етаж стават преодолими. Само това ще кажа. Благодаря. Разбира се.